Фантастично улови ъгъл! Футболът е част от живота на Борислав Михайлов повече от 4 десетилетия. Дебютира още в началото на 80-те и бързо след това се утвърждава като вратар. Този фантастичен, този невероятен Боби Михайлов! Едни от най-успешните му години са в Левски, а с екипа на сините изиграва над 180 мача. Отново Боби Михайлов на вратата. Става шампион на страната 3 пъти и веднъж футболист номер 1 на България през 86-та. Михайлов има 102 мача с националния отбор, което дълго време го държи сред рекордьорите. Боби, целувката на цяла България за тебе. Честито, Боби! Благодаря, аз цялам цяла България. Участва в 2 световни първенства, като през 94-та година в Съединените щати е полуфиналист. Костадинов ни за скоро да види изстрел! И гол! Ето, гол! През 2005 година е избран за президент на Българския футболен съюз. Заема поста близо 19 години, което го прави най-дълго управлявалият ръководител в историята на футболния съюз. През годините той е бил многократно критикуван за състоянието на българския футбол и за неуспехите на играчите. Виждате, че нашите момчета са такива слабички. Другите гледат като него, с брада, такива не знам кой ядат, нашите са си като деца. През 2023 година подава оставка след ексцесиите в център на София, свързани с мача между България и Унгария. А за да сте спокойни, всичките подадох оставка. Освен с успехите си, Михайлов беше известен с ексцентричното си и непринудено поведение в публичния живот. Основната промяна. През ноември миналата година той претърпя инсулт, като последните месеци от живота си прекара в болница.